С Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа и Радио Европа, новините сега. Днешното издание в понеделник 4 февруари стартира с първия наш гост Калоян Георгиев, който е основател на Колибра. Здравейте и добре дошъл. Благодаря за поканата. Радвам се, че сте тук при нас. Интересна е вашата история от фармацевтичния сектор до сега, можем да кажем, финтех или пък технологичен, или пък само финансово. Вие ще обясните, но като за начало да представим Колибра, вашата компания, няколко думи. Колибра е застрахователна компания, която адресира един конкретен определен проблем в застраховането, а именно липсата на доверие. Според различни проучвания, има проучвания от IBM, PricewaterhouseCoopers и други, които показват около 2/3 липса на доверие на потребителите в застрахователния бизнес. И затова общо взето си има добра причина. Преди около година и половина с приятели решихме да стартираме нещо, което решава този проблем. Съответно, трябваше ни повече от година, за да намерим правилен начин да го адресираме. И към момента мога да кажа, че има вече решение и компанията е регистрирана, очаква лиценз и планираме да стартираме през тази година. Това е ние си говорихме включително и преди ефир, това е един доста консервативен сектор, застрахователния. Какво решение може да се предложи, което да бъде прието от този пазар? Изключително консервативен сектор, действително. Това, което мога да кажа, обаче няма консервативен сектор, в който да не може да се влезе при правилен подход. Аз съответно имам доста опит с фармация, фармадистрибуция имам в доста държави по света, продаваме лекарства. Когато стартирах преди около 10-12 години този бизнес, горе-долу ми казаха същото. Много консервативен сектор, в който няма влизане. Даже дори може би една идея по-консервативен, даже и от застрахователния. Да. Застрахователния наистина също е супер консервативен за целта, за да можем съответно да имаме влизане, освен много интересен продукт, който е дългосрочен, имаме и краткосрочен такъв, който ще ни помогне за навлизане на пазара. Да обясним всъщност идеята. Предефиниране на застрахователния сектор. Може ли така да го опишем? Може така да се каже, да. Доста амбициозна задачка сме се захванали общо взето, като се опитваме да направим и нещо като нов модел в застраховането, който е демократизиран и децентрализиран по отношение най-вече на вземането на решенията. Защо потребителите не вярват на застрахователите? Има добра причина за това. В застраховането има дълбоко инкорпориран конфликт на интереси и това е основният проблем. Защото когато вие плащате премията си на застрахователя, той ще щастлив да вземе парите. Когато обаче той трябва да ви плати обратно за някакъв клейм, той го отписва като загуба. Директно по този начин излиза в баланса, а никой не обича да губи пари. В този случай се явява, че застрахователя, когато трябва да ви бъде най-добрия приятел, той всъщност много често може да ви е най-големия враг, защото той обикновено търси причина някъде с малките букви, както всички знаем. В общия случай това означава по-малка печалба за него. Абсолютно, да. Тоест, какво може да предложиме, което да бъде, така да се каже, да бъде основа, която да постави от една страна клиентите, от друга страна и за самите застрахователи на една плоскост? В годините е търсен отговор на този въпрос и това, което в момента е намерено, това, което в момента се случва на пазара, се нарича брокер. Брокерите са един интересен феномен, който се характеризира със следното. Брокерите общо взето контролират пазара. Това вероятно всички го знаят. Брокера, на където ви насочи, този застраховател купувате. Замислете се защо. Причината всъщност е не, че не можете да отидете в застрахователните офиси, които са навсякъде, а в това, че ако имате проблем някакъв, случва се застрахователно събитие, ако сте застрахован директно при застраховател и отидете просто в офиса на застрахователя, това, което се случва е, че има голяма вероятност да не получите компенсация за вашия случай. Или поне не тази, която ви очакват. Те търсят собствения си интерес и респективно, ако са решили да плащат заради добра репутация, ще ви платят. Ако са решили, че върви лошо финансовата година, може и да не ви платят. Факт. Когато обаче имате брокер, брокера се явява нещо като независима страна по средата. Защо го казвам? Медиатор, може би. Точно така. Брокерите работят с много застрахователи, не са вързани към конкретен задължително, работят и с много клиенти. Това, на което клиента може да разчита, е, че когато той има проблем, брокер обикновено му казва направи така, не направи така. Той гледа да ви спаси интереса и вие му имате доверие, защото той е човека, който се грижи за това всичко да ви бъде наред. Докато ако отидете директно, както споменах, това просто не се случва по този начин. Тоест брокера е този, на който потребител има доверие. От друга страна, застрахователя също му има, защото брокера също не иска да си унищожи взаимоотношенията с застрахователи, трябва да работи с тях. Той се явява една междинна инстанция, която помага при вземането на решението. Това обаче е един доста устарял подход с брокерите. Това, което правим ние, е нещо подобно, опитваме да направим нещо подобно, но на база на нови технологии. Новите технологии в момента позволяват това нещо да стане доста по-ефективно. Когато казвам много по-ефективно, какво имам предвид? При много от застраховките, брокерите струват между 30 и 50% от премията, което означава, че застраховките ни са близо 2 пъти по-скъпи,
Да. Просто заради брокерите, за да имаме този някой по средата. Какво ако обаче това може да се адресира с технология? Когато казахте в началото децентрализирано, веднага ми изникна в главата блокчейн. Да, използваме блокчейн като технология, просто като технология. Тоест, нека да направя едно уточнение в случая. Много често хората мислят, че връзват блокчейн и различните видове валути, които са криптовалути. Да. Блокчейн е технология, която не е свързана само с криптовалутите от типа на биткоин и други подобни. Тоест, ние не сме алтернатива на биткоин, не правим валута, използваме блокчейн като технология, която ни позволява да правим записи, които да не могат да бъдат манипулирани. Тоест, основната идея на блокчейн всъщност е прозрачност. Целта е да има прозрачност, а прозрачност, ако всичко се намира на мой сървър, няма как да гарантирам. Защото аз мога да го манипулирам. Всеки може да се манипулира собствените си сървъри. Дори да са open source, дори каквото и да е, това е мой сървър. Когато обаче върху блокчейн, това, което се записва там, не може да бъде манипулирано. Това е основното. Тоест, ние не правим нова валута, това исках да обясня в случая. Но използваме технологията, за да можем съответно да направим прозрачно застраховането. Отново да се върнем на този, как да кажем, конфликт между потребителите и застрахователите. Не знам дали конфликт е коректната дума, но да кажем едно противоборство, вечно противоборство. Да се върнем на него. Вие седите по средата. По какъв начин сте изгодни от една страна за потребителите, от друга страна за самите застрахователи? Добре, нека уточним. Ние не стоим по средата. Всъщност ние правим застраховател, напълно лицензиран, с който искаме да докажем, че новият модел работи. След като докажем, че този нов модел работи, ще бъдем отворени да работим с други застрахователи, като платформа. Но в началото ние лицензираме собствен застраховател. В момента в Малта. Компанията е инкорпорирана в Малта и очакваме лиценз в Малта. Не стоим по средата, но имаме решение, което ни позволява да направим самият работен процес по начин, по който той да не зависи от нас самите. Защото в този случай ние сме тези, които биха могли да манипулират резултатите. Начина, по който го правим. Всъщност използваме един популярен напоследък подход, който се нарича crowd wisdom, т.е. мъдростта на хората, мъдростта на тълпата. Начинът, по който го правим, обучаваме хора, които са малко на принцип на Uber, вероятно сте запознати как работи, които са из цял свят. Съответно, те минават начин на обучение като при нормален застраховател, минават си изпит и след като минат този изпит, резултатите им от изпита се записват върху блокчейн, отново за да не могат да бъдат манипулирани. Това означава, че определените хора могат да изпълняват определени дейности, които обаче са на база на публичен протокол. Т.е. знае се точно как трябва да действа този човек, който е публично, а той самия не е под наш контрол. Т.е. технологията, която ни позволява той да не бъде под наш контрол, е точно блокчейн в случая. Начинът, по който работи е, вие имате, например, пътувате, да речем, някъде в чужбина, имате, да речем, някакво происшествие. Взимате си телефона, стартирате си апликацията и пускате клейм. До тук общо взето много застрахователи имат това. Тоест много застрахователи се опитват да го направят удобно. Оттам насетне обаче какво следва? При нормалния застраховател има вътрешен персонал, който взема определени решения. Разбира се, вътрешният персонал си получава заплатите от шефа, така че общо взето стои и взима решенията, както му е казано да ги взима. Понякога напълно прозрачно и окей, понякога не. Там не чак толкова обективно. Точно да е обективно. Начинът, по който това нещо се случва при нас. В момента, в който влизат парите, т.е. плаща се застрахователната премия, има код, който ги разпределя още в самото начало. Една част от тези пари отиват в резерви, които позволяват застрахователя да бъде ликвиден и оттам съответно се пускат плащанията, но една друга част отива в се конвертира в токени. Това не е валута, както казах, конвертира се в токени и тези токени влизат в един така наречен портфейл, wallet. В момента, в който се намират там, в този портфейл, който е така конструиран, че една страна не може сама да го манипулира по никакъв начин. Тоест ние самите те влизат, но ние не можем да изкараме тия пари оттам. Начинът, по който работи оттам нататък е следния. Тези хора, които са някъде из интернет, взимат решения независимо. Те просто работят по казуса, звънят по телефон и проверяват. Те си работят по стандартния начин. Накрая на процеса взимат някакво решение и записват това решение, цъкайки през запаси, то се записва директно върху блокчейн. Тоест то е прозрачно. Знае се, че е взето решение от, например, 3 или 5 там независими анализатори или там каквито съответно различни функции имат, че трябва да бъде платено на определен човек. Съответно, този човек трябва да си получи парите. Това решение се записва върху блокчейн и не може да бъде манипулирано. Оттам насетне има един код, софтуерен код, който прави самото плащане, като той излиза под форма на такива токени директно към потребителя или институцията, която трябва да бъде платена. Тоест ние нямаме пипане. Застрахователя самия нищо не може да направи. Плащането отива директно където трябва да отиде. Естествено, то е доста по-комплицирано, т.е. отзад има много повече. Разбира се, опростения вариант е отива съответно плащането в токени. Този потребител обаче на институция не иска токени, нали? Те искат пари, фиатни пари, нормални пари, долари, например.
или каквито други. Начинът, по който работи, е следния. Държим актюерния си резерв, т.е. резерв, там има UPR, URR, едни резерви, такива, нали, с страхователни термини. Държим резервите си в определена банка. Те са в нормални пари. В момента, в който вие получите, например, 1000 токена във вашия портфейл, единият вариант, разбира се, може да си ги задържите. Обаче тези 1000 токена са равни на 1000 евро, например, и вие трябва да си платите нещо в случай, какъвто е казуса, за 1000 евро и на вас ви трябват, може би, 1000 евро. Тогава имате вариант по най-простия възможен начин, няма нужда да ходите по борси или нещо, просто с едно натискане на бутона 1000 токена стават 1000 евро. Как става това? 1000 токена по същество са платежен инструмент. Те всъщност са, представете си го като чек. Това всъщност е един чек, при който в момента, в който натиснете клик, там конвертира ги от едното в другото, вие пускате платежно нареждане, което е криптирано по този начин към банката. А банката държи нашия актюерен резерв. Тя има парите в долари. И в момента, в който получи това нареждане, което е просто криптирано, за нея това означава, това е плащане, да. Това означава, тя дебитира, защото има директен дебит към банковата сметка. Тя дебитира нашата сметка с $1000 и тези $1000 веднага ги превежда на вас. А въпросният чек изчезва. Той се унищожава, както и при нормален чек. Всъщност токенът сам по себе си е един вид криптиран, добре защитен платежен чек. Втората част обаче, която е много важна за операторите, тези, които работят отзад, за да не бъдат манипулирани, те са обработили някакъв казус и трябва да си вземат парите за него, нали така? За да са независими, те не си получават парите от застрахователя. Те ги получават от същия този портфейл, откъдето идват и първите токени. А начинът, по който се случва това, е отново с код. Тоест в момента, в който те решат задачката, например, вие получавате 1000 токена, които са 1000 евро, а те получават, например, по 10 токена, което е по 10 евро, за това, че всеки си е свършил работата, примерно. Съответно, те могат да правят каквото искат. Могат, ако искат да си ги конвертират или не, те вече абсолютно децентрализирана система, в която собственика на тази система няма пръст в нито едно от тези. Целта е тази система в един момент да стане абсолютно автономна. В началото, естествено, няма да бъде толкова лесно, но постъпково целта е да стане абсолютно автономна. Има ли конкуренция подобен тип, така да се каже, система в рамките на застраховането някъде по света, някой да се сетил за подобен децентрализиран? Тип не, и причината да няма е, че традиционните застрахователи не искат съответно да отхапят властта, така да се каже. Те имат контрол в случая. В смисъл, те правят всичко възможно, което може да им помогне да подобрят показателите си, което е, например, някаква app, юзабилити, нещо, удобство, такива неща биха направили, но сам да се откажеш от контрола си, като цяло по-скоро част от така, нещата, които се случват изобщо в тези по-консервативни сектори, са и координирани. Това не е тайна за никого, между отделните големи играчи. Това е, разбира се, нормално. Към кои пазари се концентрирате като държави? Сам по себе си този тип технология не се ограничава в държавите, но на база на първоначалния ни лиценз, общо взето планираме да се фокусираме върху Европа и няколко извън европейски пазара, защото лиценза, който е в случай за travel, за страховки по време на път, ни дава тази възможност с един лиценз в една държава да адресираме доста други пазари. Влизането на този пазар обаче като цяло е доста трудно и за това като начин на влизане ние сме се фокусирали върху един краткосрочен продукт, т.е. съвсем в скоро време, до 2 седмици. Планираме да пуснем нов продукт, който да ни помогне, съответно от една страна да влезем активно на пазара и лесно, защото той е уникален сам по себе си, е много интересен продукт. И вече оттам насетне, имайки потребителска база данни, да можем след това да скалираме един продукт. Да разкажем малко повече за продукта. 2 седмици споменахте, той е съвсем скоро, буквално чука на вратата. Абсолютно. Първо, това, което мога да кажа с удоволствие е, че във вашето предаване за първи път сега казваме нещо по темата. Благодаря за което. Планираме съответно този продукт да е на пазара след 2 седмици и по тази причина до сега не сме давали никаква информация за него, но през още тази седмица вече ще започнат някакви първоначални информация да се появява в интернет. Какво представлява първия продукт? Първият продукт не е застрахователен. Това е вид компенсаторен продукт. Той адресира отново travel пазара, но не в частта му с здравеопазване и така нататък, а с самолетните полети. При самолетните полети, вероятно зрителите са запознати, има една директива, която се нарича EU 261. Тази директива е тази, която позволява на потребителя да получи компенсация при закъснение на самолетен полет. Нека да разкажем как се случва това и след това ще кажа какво правим ние. Начинът, по който работи в момента. Представяме си, че летите и кацате на някакво летище. Да приемем, че ви закъснява полет. Първото нещо, което трябва да се случи, за да подлежите на компенсация, полета трябва да закъснее повече от 3 часа. Да.
След като закъснее повече от 3 часа, за да знаете, че подлежите на компенсация, следващата ви задачка на летището е да разберете кой е виновен за това закъснение. Ако авиокомпанията е виновна, подлежите на компенсация. Ако не е виновна, не подлежите. Да. Тук обаче имаме проблем. Няма такава информация. Не можете да го разберете на летището, а служителите на авиокомпаниите са добре тренирани да знаят какво да Нямат интерес да ви кажат. Казват ви верния отговор. Да. Много често. Тоест не ви казват реалността с цел естествено. Нали? Това не е в полза на авиокомпанията. Оттам насетне да приемем, че някак разбирате. Следващата ви стъпка е да намерите как да пуснете искането си към авиокомпанията. Или да си наемете адвокат, или да започнете работа с някои от компаниите, които го правят. Те са тип адвокатски компании. AirHelp и други подобни. Има няколко, да. Има няколко, които са от типа на адвокатски компании. Така, от там насетне това, което се случва, обикновено следва една кореспонденция от 2 до 6 месеца с авиокомпанията и ако всичко е наред, евентуално си прибирате парите. Да. Това е ситуацията в момента, т.е. не е лесно. Заради тази ситуация в момента, пазара, който подлежи на компенсация, се оценява на около 8 милиарда евро годишно. Към момента от това се ползва под 10%, т.е. 700 милиона. Хората фактически получават тези компенсации. И близо над 7 милиарда остават има дълги процеси и част от хората не са и заинтересовани да се занимават. Трудно е, бавно, още повече авиокомпаниите понякога отказват да плащат, отивате на съд, никой не иска да се съди за 300 евро или за 400 евро, никой не иска да се съди. Съответно става много, много сложно. И поради това причина просто не се имаме резюмирано да разкажем продукта. За съжаление, това, което правим ние накратко, правим за първи път компенсация, която е подобна на тази на Европейския съюз, която е напълно безусловна, без никакви условия. Полета може да закъснее колкото и да е, без значение колко е закъснял, без значение кой е виновен и е claimless, я наричаме, което означава дори няма нужда да си поискате парите, получавате ги автоматично. Означава следното нещо. Сваляте се една апликация, сканирате си QR кода на самолетния билет, оттам насетне то ви показва горе-долу каква компенсация ще получите при определени минути, има там gamification елемент, като може да си дърпите минутите напред-назад, колко риски искате да носите евентуално, повече, по-малко, съответно повече или по-малко пари получавате, игра го показано и чакате. Закъснее ли полета, безусловно получавате плащането. Начинът, по който го правим, е просто има математика отзад. И фактически това, което правим, е, че ние събираме всички пари, които подлежат на компенсация, и ги разпределяме, грубо казано, между голяма група хора, на които са им закъсняли полетите, без значение колко и по каква причина, но да е лесно. Основното нещо е, че е трудно. Не трябва да е трудно. Парите ги получавате веднага, без никакви въпроси. Оттам насетне, да, ние гоним авиокомпаниите. Да, но вие си получавате парите в момента и веднага. Такава услуга няма. В момента услугата е чакате след половин година, ако стане. Докато в нашия случай получавате веднага, безусловно, някакви пари. Оттам насетне ние гоним. Този продукт да го очакваме до 2 седмици на пазара. До 2 седмици този продукт ще бъде на пазара. Благодаря много, гостува ни Калоян Георгиев. Една кратка пауза следва и след това към втората част.